разкрива правилата за управление на времето. Как един човек управлява няколко компании, изпраща ракети в космоса и пак намира време за всичко. Илън Мъск не просто работи повече, той работи по различен начин. Днес ще разберем неговата тайна за управление на времето. Блокиране на времето в малки слотове, 5-минутни интервали. Имаш същите 24 часа като всеки друг. Но защо някои хора създават империи, а други губят дните си в шум и хаос? Тайната не е в повече време, а в начина, по който го вълшебно подреждат. Илън Мъск живее в свят на 5-минутни отрязъци. Всяка блок е малка вселена, ясно предназначение, точна мисия. Той не оставя място за случайност, защото знае – разсейването е крадец на мечти. Когато времето има граници, съзнанието става по-фокусирано, а енергията насочена като лазер. Малките блокове освобождават голяма сила. Силата на присъствието в мига. Не чакай идеалния ден. Раздели времето си на малки парченца чудо и ще видиш как от хаоса се ражда ред, а от реда – гений. Само той управлява голяма част от собствения си график. Как човек, който ръководи компании, изпраща ракети и променя света, намира време за всичко? Тайната не е в повече часове, а в това, кой управлява часовете. Илън Мъск държи волана на времето си сам. Докато повечето хора оставят графика си в ръцете на обстоятелствата, той избира друго – съзнателен контрол. Мъск сам подрежда деня си, защото никой друг не може да разбере напълно неговите приоритети, неговата мисия, неговия вътрешен ритъм. Да, има екип, има помощници, но те не решават вместо него кое е важно. Тази яснота му дава сила да насочва вниманието си там, където се създава бъдещето. Истинската продуктивност не е в това да имаш повече време, а да знаеш на какво да го посветиш. Бъди архитект на деня си, защото ако не управляваш времето си, то ще управлява теб. Фокус върху задачи, които имат висока стойност, как управлява времето си човекът зад Тесла и SpaceX. Елън Мъск има ясни правила за продуктивност, които могат да ни помогнат да постигаме повече с по-малко усилия. Фокус върху задачи с висока стойност. Елън отделя времето си за задачи, които наистина имат значение. Не всяка активност е еднакво важна. Той се фокусира върху това, което движи проектите напред, а не върху маловажни детайли. Инвестиране в съществена работа. Повечето от работния му ден е посветен на инженерни, проектантски и продуктови решения. Вместо да губи часове с административни задачи, той се концентрира върху създаването на реални продукти и иновации. Минимизиране на безсмислени срещи. Дългите и безцелни срещи са враг на продуктивността. Илон избягва ненужните срещи и оптимизира тези, които са задължителни. Така освобождава време за работа, която наистина носи резултати. Съветите на Елон са ясни. Избирай задачите с най-голяма стойност. Инвестирай времето си в реални решения и избягвай безсмислените срещи. Така можеш да постигаш повече, без да се изтощаваш. Минимални прекъсвания и известия, един от ключовите тайни на продуктивността на Елън Мъск, е минимизирането на прекъсванията. В свят, пълен със съобщения и обаждания, той знае как да се фокусира върху същественото. Минимални прекъсвания и известия, Елън избягва ненужни обаждания и непрекъснати проверки на съобщения. Всеки пинг или уведомление може да разсее мисълта и да убие концентрацията. Затова той се старае да изключи всичко, което не е критично за текущата работа. Концентрация върху задачата. Ключът е да създадеш среда, в която можеш да мислиш дълбоко. Без излишни разсейвания, Елън успява да решава сложни инженерни и продуктови проблеми много по-бързо. Бързо хранене и рационално използване на времето, дори храненето е рационализирано. Обикновено бързо, дори по време на срещи. Всичко е подчинено на продуктивността и ефективното управление на времето, без да се губят излишни минути. Съветът е прост. Намали прекъсванията, стой далеч от безсмислени уведомления и използвай времето си дори за ежедневни дейности като хранене. Така можеш да поддържаш максимален фокус и продуктивност, както прави Елън Мъск. Преглед и адаптация.
Дори най-продуктивният човек не спира да се усъвършенства. Илон Мъск непрекъснато преглежда как протича работата си, за да бъде още по-ефективен. Постоянен преглед на задачите, Илон оценява кои задачи са дали резултат и кои са били по-малко ефективни. Той анализира процесите, за да разбере къде е похарчил времето си и как може да го използва по-добре. Адаптация и оптимизация. След анализа идва оптимизацията, премахване на излишни стъпки, съкращаване на ненужни етапи и опростяване на процесите. Всичко това позволява повече време за важните задачи и по-бързо достигане до резултат. Фокус върху постоянния прогрес. Тайната е да не се задоволяваш с статично разписание или процес. Постоянният преглед и адаптация гарантират, че всеки ден работиш по-умно, а не просто по-дълго. Съветът е прост. Редовно преглеждай как използваш времето си, премахвай излишното и опитвай нови подходи. По този начин можеш да се доближиш до продуктивността на Елън Мъск и да извлечеш максимума от всеки ден. Избягване на учетворения и ненужния мениджмънт. Една от най-важните тайни на продуктивността на Елън Мъск е избягването на ненужния мениджмънт и безсмислените срещи. Той вярва, че времето е най-ценният ресурс. Ограничаване на срещите. Елън участва само в срещи, които наистина имат цел и добавят стойност. Няма безкрайни дискусии, няма губене на време. Всяка среща трябва да решава проблем или да движи проекта напред. Не губене на време само за да си там. Ако присъстваш на среща, но нямаш какво да допринесеш, напускаш. Да бъдеш просто, за да си там, е загуба на време, както за теб, така и за останалите участници. Фокус върху същественото. Това правило освобождава огромно количество време, което може да се вложи в реална работа, инженерни решения, продуктови иновации и стратегически решения. Времето е твоята най-ценна валута. Не го харчи безсмислено. Съветът е прост. Присъствай само на срещи, които имат стойност, и не се задържай на места, където не допринасяш. По този начин можеш да управляваш времето си като Елън Мъск и да постигаш истински резултати. Работа през дълги часове, ефективно използване на работното време. Елън Мъск е известен със своята работна етика, средно 80 до 100 часа седмично. Но това не е просто дълго работно време, а ефективност и планиране на всяка минута. Дълги работни часове. Да, Мъск работи много, понякога почти двойно повече от средния служител, но той не просто удължава деня си без смисъл. Всяка част от това време е внимателно разпределена между различните му компании и проекти. Ефективно използване на времето. Ключът е не само да работиш повече, а да работиш умно. Елън планира деня си на блокове, разделя времето по задачи и цели и максимално намалява разсейванията. Така дългите часове дават реални резултати. Фокус върху продуктивността, а не само върху времето. Важно е да разберем, количеството часове само по себе си не води до успех. Успехът идва от това как използваш времето, планирано, целенасочено и с максимален фокус върху високо въздействащи задачи. Съветът е прост. Ако искаш да постигаш големи резултати, дългите часове могат да помогнат, но само ако планираш всяка минута ефективно, както прави Елън Мъск. Работи умно, а не просто много. Истинската сила не е да контролираш времето, а да го използваш мъдро. Всеки от нас има едни и същи 24 часа, но различна визия как да ги изживее. Избери да влагаш енергията си в това, което има смисъл, в идеи, действия и мечти, които те доближават до твоята мисия. Както казва самия Илон Мъск, ако нещо е достатъчно важно, трябва да го направиш, дори и шансовете за успех да са малки. Времето е живот. Използвай го с намерение.